238 700 бюлетини за евровота пристигнаха днес след обед в Русе, екскортирани от полицейски автомобил. Те ще се съхраняват с жива охрана и СОД. Това съобщи председателят на районната избирателна комисия Мирослава Маркова. На 25 май се очаква да пристигнат и машините за електронно гласуване. Те са 95 за областта, а за община Русе 65. Бюлетините се намират ето в тази зала, пленарна, площад Свобода номер 6, а това е пломбата, която мога да покажа, с която беше пломбиран камиона. Различното при транспортирането в случая беше, че първо минахме през Търново, там оставихме бюлетините, след това в Русе и камиона продължи към Разград. При изключително засилена полицейска охрана и изключителното съдействие на областна администрация Русе. 238 700 са бюлетините на територията на област Русе. На територията на общината са 325 секции, като имаме 3 подвижни избирателни секции, 2 са за община Русе и 1 за община Бяла.